Отидохме на смърт, а толкова много ни се живееше. Шестима, които всеки ден са дарявали част от живота си в името на дълга и честа. 25 години по-рано те увековечават величието на делата си на една стена с 6 произволно избрани образа. По ирония на съдбата, тя предначертава бъдещето им. Няколко часа преди да се впуснат в последната си битка с безжалостната огнена стихия, символът на смелостта на пожарникарите става готов. Малко по-късно момчетата от поделението, което се намира през една улица от атомната централа в Чернобил, влизат в най-жестоката битка. Битката срещу един невидим враг. Битката, която ги прави герои за последен път. Те са първите, които отиват при горящия четвърти реактор на атомната станция в Чернобил. Изливат тонове вода върху него. Нищо обаче не може да спре постоянно разгръщащият се странен огън. И шестимата са облъчени с летални дози радиация. В същата нощ умират двама, а след това още 28 живота намират края си след изключително високи дози на облъчване. Малко по-късно властта ще признае само тях като официални жертви на Чернобил. Тогава все още никой не осъзнава истинските размери на случилото се. По-късно ще стане ясно, че това е най-голямата до момента катастрофа за ядрената енергетика. Този, който наистина е ликвидирал, вече лежи в земята. А този, който е бил там и е жив, той не е здрав. Четвъртият реактор на атомната централа Ленин работи вече от 3 години. Станцията е еталон за технологичната мощ на бившия Съветски съюз. Четвъртият блок е пуснат в експлоатация по-рано от предвиденото и е един от най-новите като технология. В нощта срещу 26 април работниците в централата започват тестове на самозахранващата си система на реактора. За целта изключват захранването за около 20 секунди. Максималната мощност на реактора е 3200 мегавата. Първоначално тя е свалена на половина, а след това на 25%. Неочаквано обаче мощността пада до 1%. А това автоматично означава, че блокът трябва да бъде спрян. Това обаче не се случва. След малко напрежението в реактора се вдига 100 пъти над допустимото, а ситуацията става неконтролируема. Налягането на парата се увеличава и се стига до експлозия, която изхвърля капака на реактора, тежащ 1200 тона. По-късно причините за инцидента се определят като човешка грешка и пропуски в строежа. Преди аварията в четвъртия реактор на Чернобил имало 192 тона ядрено гориво. Според специалистите, поне 50% от него са излезли в атмосферата след експлозията. А сега всичко тук е една история. В 1:23 заедно с група от мои сътрудници бяхме съвсем близо до реактора и самият взрив се случи пред очите ми, но това беше топлинен взрив. След няколко секунди имаше и втора експлозия. Ние дори не разбрахме, че е гръмнал реактора. Бяхме на 400 метра от него. Когато се приближихме на 100 метра, видяхме, че едната стена я няма. Тогава не знаехме какви ще бъдат трагичните последствия. На 600 000 души са изпратени да ликвидират последствието от взривилият се ядрен блок от целия Съветски съюз. Миньори, химически войски, запасняци и работници от централата. Това е първата катастрофа с атомна станция от такъв мащаб. Въпреки показваната многократно мощ от страна на бившия Съветски съюз, в този момент никой не е знаел какво трябва да направи и какво следва. Радиоактивните отлагания от урана и графита в реактора ще са 100 пъти по-мощни от атомните бомби над Хирошима и Нагасаки. Именно из нашего състава смена и комплектация. Точно от нашата смяна се сформираха аварийни бригади и изпълнявахме различни задачи. Първия ден на 26-ти аз участвах в група, която подаваше вода на четвъртия реактор. По ирония на съдбата, на 27-ми вече източвахме обратно тази вода от долните етажи на реактора, защото започна да се потопява оборудването на третия блок. Първите дни трябваше да успокоим реактора, който се беше разбушувал. С всички средства заливахме с вода, после с вертолети и пускахме сгория.
караха пясък от кариерите в чували и ги пускаха отгоре. По този начин се целеше да не се даде възможност да стане по-силно изгарянето на графита, защото последствията щяха да са още по-големи. Работа наблюдая! Аз като се върнах от работа, цялата нощ не можах да спя, повръщах. Имах и други стомашни проблеми. Така организма ми се прочисти много добре и може би това ме спаси. На следващия ден отидох на работа. Рвота и горшок. По-късно става ясно, че е имало опасност от още един взрив, който е щял да заличи всичко по пътя си до Черно море. Има опасност циментовата плоча на реактора да се пропука, а магмата да се просмуче и да стигне до тоновете изсипана вода. Това щял да предизвика необратима реакция с огромни последици. Започва прокопаването на тунел до самия четвърти блок, където трябва да се монтира охлаждащата камера с течен азот. Къде е снимал... Когато снимах как копая тунел под реактора, вкарваха глина и пясък и ги стоварваха пред входа. Струваше ми се, че там не трябва да има никаква радиация и колегата ми седи до мен. А дозиметриста мери и стига до него и му казва: веднага се махни оттам, тук е страшно. Така хиляди миньори поглъщат силно радиационен прах. Много от тях се разболяват от лъчева болест. След аварията все още никой не знае за случилото се в АЕЦа. А в това време реакторът продължава да изпуска силно отровен дим, който се издига в атмосферата. 26-го числа ми практически... Ние практически не знаехме какво се е случило на 26-ти. На 1 май ние работихме, ние снимахме демонстрациите на Хрещатик. След това снимахме велосипедното състезание и много се чудехме защо така ни сърби всичко. И лицето, и ръцете, и гърба. После започна да се появява информация в пресата. Анатолий, Владимир и Виктор са колеги в украинската студия за документално кино. Те са първите, които успяват да запечатат на лента ужасът от ядрената катастрофа. В началото на май се сформира първата група от 10 души, пряко свързани с кинохрониката, които трябвало да заснемат всичко случващо се в зоната. От тях петима умират малко по-късно. Режисьорът на групата Владимир Шевченко е един от тях. Ние започнахме да снимаме още БТР, с който се приближавахме към станцията. Чернобилската станция беше първият кадър и не можеше да се снима с статив. Трябваше да се снима от ръка. Не се мериш осветлението, веднага определяхме на око. Режисьорът Шевченко предложи да сложи камерата си на рамото му, за да бъде по-устойчиво и при това много пъти, дори когато не беше необходимо. Той заставаше между мен и реактора. После разбрах, че той всъщност застава между мен и блока, за да ме предпази с тялото си от силното облъчване. Година по-късно Владимир Шевченко умира от силното облъчване. В зоните с повишена радиация, там където бяха момчетата около реактора и над него имаше една равна засветка като вуал на самата лента. Тя вървеше по цялата емулсия на лентата. Радиацията е минавала през метала и е стигала до лентата. После атомниците ми казаха, че съм попаднал в зоната на зайчетата. Може да има слънчево зайче и радиационно. Това е мощен лъч радиация, който върви в конкретна посока. Аз тогава бях в един вертолет и снимах как хвърлят отгоре пясък и олово в самия реактор и тогава върху лентата се появиха тези петна. Отначало ми казаха, че лентата е повредена и че я бракуват. После обаче, като започнаха да я изследват по-внимателно, се оказа, че петната върху нея съвпадат със звука на дозиметъра. На 3 км от централата се намира градът на атомниците Припят. В него живеят над 50 000 души. На 26 април времето е топло, хората са навън, а децата играят на площадките. Новината за аварията все още се пази в тайна. Утром начали поливать, ну, с обеда поливать. На 26 април някъде около обяд започнаха да поливат с поливни машини, в които се изсипваше борна киселина и с тази смес поливаха асфалта по улиците на града. Беше много горещо времето тогава и децата тичаха по тези локви в радиоактивната вода с боси крака. Това момиче е дете на хора, които по това време са живяли в Припят. Те може би са били между тези деца, които са скачали в радиационните локви. Сега тя носи последствията от тогавашното мълчание. Всяка година се изследвам и имам проблеми с здравето от малка. Главата ще ми се пръсна от постоянна болка.
Пострадалите от радиацията в следващите години и до днес са над 3 милиона само в Украина. От тях 500 хиляди са деца, а 250 хиляди са ликвидаторите. Колко обаче е точният брой на заразените и загиналите, никой не знае, защото всеки ден се появяват нови случаи. Година след аварията онкологичните заболявания са се увеличили 100 пъти. Все още милиони хора живеят в опасни зони, които дори и да се проверяват, се случва изключително рядко. А там радиационният фон е в пъти по-висок от дори този в забранената зона около атомната централа. Наш овруч поседае трети месец. Нашият огрък е в третата категория на замърсяване, на около 100 км от Чернобил. Ние не можем да я почувстваме радиацията, но се чувствам зле, може би, заради нея. Казват, че е много заразена зона. Мен ме болеше сърцето от малка и често имам проблеми с него. Нас ни изследват всяка година поведнъж. Идваме в Киев и ни изследват. Ако трябва да дадем обща оценка за състоянието на населението, трябва да кажа, че никой нищо не е подобрил. Ефектите върху населението бяха преди всичко рак на щитовидната жлеза при ликвидаторите. При местното население радиацията е довела до такива заболявания, като левкемия, рак на млечната жлеза при жените, които са участвали в ликвидацията. Повече от 6000 деца са развили левкемия. Те се лекуват, оперирани са и се развиват нормално. Най-тежката група от тези, които бяха облъчени, това са хората, които пострадаха от лъчева болест. 237 души в началото. След като разгледахме всички документи, се оказа, че от остра лъчева болест са боледували 134-ма. Непосредствено след аварията загубихме 28 души, а до сега те вече са 40. В първия ден радиацията е 15 000 пъти над нормалното в районите в непосредствена близост до централата. До вечерта стават 600 000 пъти. Смъртоносната доза за човека е 600 рентгена. У нас дозиметри били на 2... Нашите дозиметри мереха до 2 рентгена. Ние даже нямахме уреди за измерване на радиацията. Пихме таблетки, хлор сьод, за да си спасим щитовидните жлези, но на 15 мм вътре в гърлото се капсулираха едни специфични топчета, така че е било късно. Ние докато стигнем до работа, вече си бяхме изгорили щитовидните жлези. Затова ми е отслабена имунната система. Мащабах. Точно за мащаба на аварията информацията беше обща, която беше по пресата. Единствено преди да стигнем до станцията, ние се намирахме в заседателна зала с ръководството на ликвидацията и там зад една завеса беше планът на централата. Взех, че надникнах и видях, че в самия реактор имаше цифра – 30 000 рентген часа. Аз разбрах, че в реактора е достатъчно много. Без всякава дозиметра. В един момент ние без дозиметри можехме по миризмата да определим 2 мили рентгена. Крепко сънливо е състояние. Тоест, около реактора имаше много силно състояние на сънливост. Можеше да седнеш някъде, да се подпреш и да заспиш завинаги. Ние не можехме да се откажем от работата и едва ли някой си го е помислил. Това ни го е писал Бог. В града са ни и жените и децата. Трябваше да ги предпазим. Когато около теб хвърчат куршуми, ти знаеш, че там е рисковано, докато там просто имаше някакво усещане за вкус на метал в устата. И това беше единственото, по което се разбираше, че всъщност е опасно. Иначе нищо не се виждаше, освен че хвърчи прах навсякъде. Ние разбрахме, че това е радиоактивен прах. Но това е психологическа опасност, а не е чисто като изображение, като видима заплаха. Виждахме, че хората работят с маски, а радиацията си свършваше работата. Тя убиваше тези хора. Тихо, мирно и без да бърза. Тихо, мирно, не спеша. След 19 дни мълчание, Съветският съюз признава за аварията. От Съвета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.